Сега отново снимаме, този път сме в зоната на Nokia с този от Nokia, който ще ни покаже всъщност какво правят хората от Nokia. Тест в ниско осветено помещение или по-скоро тест на камерата на Carl Zeiss при ниска осветеност. Ние поискахме допълнително, ако може да направим сравнение с Sony Xperia Z, флагмана на Sony, който те представиха. И така, Nokia Lumia 920. Ето я Nokia Lumia 920 от Nokia. So, what we basically do here? The first thing you wanted to show us there. I'll turn on my camera. Simply, let's have you go first. So basically, try to get your phone and cover this whole area so that there's no light going in. So ensure that you have your lens going through here. Oh, that's quite close. Yeah. So, yeah, cover the area as much as possible and capture an image. Good? Yeah, I'm ready. Great. So let's do it now with the Lumia 920. So with a similar setting. So flash is off, right? And I'll capture a picture. And let's see the comparison. Let's hold it up. Yes. Ето го и сравнението между двете камери. Мисля, че качеството на Nokia е доста по-високо, няма толкова шум и тъмните цветове наистина са тъмни. Сега заснемаме в почти изцяло затъмнено помещение. Най-после се местим отново навън. Ето ги двете снимки, които бяха заснети на тъмно. Nokia Lumia 920 и Sony Xperia Z. Виждаме, че отново доста шум, размазване в луната и естествено доста от нюансите. Тук имаме, виждате, повече нюанси на цветовете, не само в луната и морете. Доста по-реално. Сами може да направите извода си. Определено Carl Zeiss ни показват заедно с Nokia, разбира се, страхотни резултати. Nokia Lumia, ние благодарим на... Sorry, we did... Savanara. Savanara. Thank you so much. No problem. For being with us. I'm happy to show this.